Здравейте, готини хора! Вие гледате Gplay TV в YouTube. Аз съм Зинка, това е поредното видео в нашия мега готин канал, тъй че ако не сте го лайкнали, не сте се сабскрайбнали, време е да го направите точно сега. Сега съм тук, много по-силно дадих тази клавиатура, но тя държи малко на бой. Сега съм тук, за да ви представя един супер як продукт, който съм говорил за него в едно от моите видеа в моят YouTube канал. Но няма да ви кажа да се сабскрайбвате за него, защото не трябва да си правя автореклама тук. Тъй че, нали. Да! Това разбира се е Double Shot PBT кейкапове от HyperX. Нали, шегата на страна е един уникален продукт, който какво, освен че е PBT пластмаса, освен че е Double Shot, най-накрая вече е и в бял цвят. Кое друго е по-готино? Ами, че този цял комплект, който е за full size клавиатура, всъщност струва скромните 49 лева и това без да използвате промокод. Аз съм тук, за да ви приветствам да използвате промокодове, независимо дали е моят или на някой от моите колеги и приятели от екипът, по-скоро от широкият екип на Gplay TV, които имат промокодове, защото по този начин намаляте цената с още 5%, и помагате на въпросните господа и госпожи. Така, сега да се върнем към по-готиното нещо. В комплекта ще откриете, освен Double Shot PBT пластмасата, и невероятно готина щипчица, която ще ви помогне да извадите какво? Не това, което си помислихте, а именно тези кейкапове. За целта днес първата клавиатура, която ще претърпи пълна промяна. Тук вече трябва да стартира промото на пълна промяна. Ако нямам дали помните това предаване, по-добре не си го спомняте. Там правят нещата от грозни на по-грозни. Тук всъщност правиме хубава промяна. От хубави ги правим още по-хубави. Това е HyperX Alloy Origin, който е безкрайно готин продукт на HyperX. Първият, който е с техните свичове. Тук имаме едно малко лаптопче, което ще ми помогне тази клавиатура да светне. Не ми помага. Не, тя светна преди малко само като го боцнах. Оп! Просто си знам какво трябва да се случи. И така, както виждате тази клавиатура, by the way, очаквайте някой щастлив ден да направя видео и за тази клавиатура по-задълбочено, тъй като наистина ми харесват свичовете на HyperX, въпреки че не са чери. Така, тази клавиатурка е сравнително прилична, много готина на външен вид. Отново е с този дизайн, който е все едно няма капак, т.е. може да видите самите свичове. Т.е. по-скоро да видите основата на самите свичове. Виждате, че тя е с ABC пластмаса, идва по дефолт. Ето така изглежда тя. Тук може да зумнете, ако обичате. Ето, фокусче нещо, ако може. Точно така. После ти си направиш бирал тук на копчетата. И така, както виждате, това е червен свич, но не Cherry MX. Подсветката е наистина много готина и според мен с тази черна основа би трябвало Origins да се превърне в една хубава клавиатура. Ще поводя. Така, сега, време е да отворя с моя супер нож, както знаете много добре. By the way, супер off topic. Преди няколко дена бях във Велико Търново на самоводската чаршия, отидох при един ножар да си купа нож и пича ми каза, че струва 240 лева и аз отказах. Общо взето ножа беше много хубав, тъй че ще очаквам долу в коментарите да ми кажете какво означава M390, защото такава била стоманата и защо е толкова скъпа. Така, но да се върнем към отварянето на тези PBT шотове, дабл шотчета, кейкапчета, които са дабл шотчета, знаете, успехчета на Max Respectчета. Така, отваряме кутията. Сега ще видите, като едни вакуумирани пликове са такива продават и в била, да си събирате, да си продавате, да си прибирате дрехите. Както виждате, те са абсолютно вакуумирани и... Но пак ще трябва да отворим с ножа. Имаме ли право да ги оперираме? Добре. И така сега започва операцията. Спешно отделение. Не, чакай, спешно отделение е много гадна реклама, братле. Трябва да промотираме българското. Това е втори живот. Най-новият герой съм аз. Доктор Ананиев. Доктор Зинк. Който е... Баща му е българин, майка му е камбоджанка. Да, ето. Доктор Зинк. Виж, ето, мога да си напиша ролплей история да кандидатствам.
Накрая мога да напишеш по действително. Да, тут. Виж колко прецизно това го научих в медицинския в Плевен. Не, в София. Не, къде има друга медицински още? Във Варна. Насякъде има медицински. Не тук. Във Варна нашите яки, брат. Кое бе? Медицинския? Добре. Така, сега е време. Няма да заспиваш. Така, сега е време да започнем с тежката работа, затова сега нещата започват да се случват малко по-бързичко. Преди това обаче да ви покажа и щипката, която е единствената не бяла, тя е черна в целия комплект. Пише HyperX на нея и така започваме да вадиме бутоните един по един. Пожелайте ми успех! И така стигнахме до последният бутон, уважаеми зрители, и той е Alt. Слагаме го, вижте колко лесно става. Штрак, поп, и виждате, че клавиатурата буквално има коренно различна визия и коренно различно усещане, защото определено PVT пластмасата придава един по-премиум усещане към пръстите, а и отделно клавиатурата изглежда наистина фамозно, въпреки че е черна и супер мръсна отдолу. Но виждате, че едни кейкапове буквално могат да изменят физиономията. Забележките, които бих казал, с които трябва сериозно да внимавате и особено сега са супер полезни, е факта, че трябва по-често да си миете ръцете, за да може да запазвате чистотата на тези бутони, защото според мен после ще ви е изключително трудно да ги чистите. Знаете колко трудно се чисти една клавиатура, вадите всеки един бутон по-отделно и го забърсате с пръцалче, което е, или просто си правите супа от кейкаповете, което за мен е по-лошия вариант. Затова по-скоро взимате си щипчицата, бом и така. Може ли само, колега, да ми подадете другата клавиатура, само за да покажем? Това е друга мръсна клавиатура на Cooler Master CK350, която, както виждате, е с Cherry MX Blue свичове. Аз не мога да видя батъл чучулата. Значи Gateron са свичовете, които отново са с плюсче, което е единствената причина да ви я показвам, защото плюсчетата ще позволят да вземете дори кейкаповете на HyperX, които до сега ви показвах, които се наричат Double Shot пудинг в бяло. Можете да ги вземете и да ги сложите на вашата клавиатура. Стига нейният свич да има ето този вид, демек да е на кръстче, плюсче или както искате. И виждате, слагате си го и клавиатурата ви позволява да я моднете. Дали ще сложите целият комплект, дали ще сложите само един ред, дали ще сложите два реда тук и два реда само на numpad. Буквално, извинявам се, буквално този комплект би ви превърнал клавиатурата в, т.е. би ви дал още една опция да кастомизирате вашата клавиатура. Аз лично съм огромен фен на това нещо. Даже вече мисля варианти как да продам своя комплект от черни, за да си купа бели, защото белите определено са супер красиви. Отново да ви кажа, ето така изглежда кутийката, може да намерите в gplay.bg за скромната цена от 49 лева, целият пълен комплект, както виждате от бутоните. Мисля, че бяха 105, но за да не ви лъжа, просто са пълен комплект за full size клавиатура. Наистина много готин продукт с 2 години гаранция. Наистина определено би направил вашата клавиатура, стига да има правилното захващане на свича за кейкапа, а именно плюсче, както ви показах, да я превърне в малко по-премиум продукт, защото определено не всяка механична клавиатура предлага в момента на пазара PVT пластмаса и то дабъл шотова. Аз съм Зинки, се надявам това видео да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да го лайкнете, ще се радвам и в коментарите да ми кажете дали бихте си купили този продукт или пък да ми изпратите на моята лична Facebook страница в Facebook, obviously, да ми изпратите снимки на клавиатурите, които сте си моднали с това. Аз лично бих се накефил супер много, защото буквално в момента търся и черпя идеи как да кастомизирам своята клавиатура и с какво. Тъй че, чао и до следващото видео.